С нощи от Продължаваме промяната Демократична България разпространиха проекта на споразумение за съвместно управление и механизъм за вземане на решение. Този документ урежда различните аспекти от общото управление, включително как ще се случват назначенията в различните регулатори, служби, комисии. В него е предвидено да има ежеседмична координационна среща между всички партньори във властта. Законопроекти и проекти за решения да се внасят само след постигнато съгласие с подписа и на двете коалиции ГЕРБ СДС и на ПП-ДБ. Гласуването в зала да се осъществява в съответствие с обсъдените вече решения на ежеседмична координационна среща, а всяка законодателна инициатива на Министерския съвет да се съгласува също предварително с председателя и или заместник-председателите на комисията в Народното събрание.